Не изпълва ли казва небето, морето и земята и всичко, което е в тях? Амин. Може, брат, слава да бъде на Бога. Се гледа да избега. Казвам, защото дрепо, викам, ти си седнал отзад и изпълнява словото, ето каната да дойдеш напред. Той къде, брат? Минавайте вие, минавайте. И седи отзад. Ама Господ няма да го забрави. Слава да бъде на Бога. Слава на Бога. Радвам се, че днеска можем да бъдем заедно, да славим, да величаем не кой да е, не кого да е и каквото и да е, а нашия Господ Исус Христос. Слава да бъде на Господ. Благодарим на Бога, че не ни разделят като другите на бели, на черни, на цигани, на власи, а Господ казва, че всички сме чада на живия Господ. Амин. Благодарим на Бога, че мен ме намери, не че аз съм го намерил, а Той ме намери. Слава да бъде на Господ. Алелуя. И искам да запомним не кой да е говорил днес, кой е бил, дали е брат Митко, дали е брат Павел, дали е брат Данчо, дали е брат Ерол, а че е бил Исус Христос тук. Амин. И че не само е бил тук, а ще си тръгне с нас по пътя. Амин. Че слава да бъде на Господа, че сме си дошли, може би празни, а ще си тръгнем пълни с Исус Христос. Че може би да сме си дошли болни, а ще си тръгнем изцелени с Исус Христос. Амин. Пеем една песен, която се казва Нашият събор. Казва се песента така. Там се черпят нови сили, рани тежки се целят, много слаби стават силни, като какво? Като бягат от греха. Амин! Има един герой, не исках да ви го чета, но не знам, като минаваше Словото Божие, ще ви кажа само 5 думи за него. Един герой казва се Исус Навин. Слава да бъде на Господ. Когато Бог го изведе, когато Моисей даде всичко при него и той мина от другата страна и приемаше, ти четеше края и казвам, Господи, благодаря ти, на един дух сме. Когато Господ предаде всичко в него и Господ му каза, излез и се бий с тези хора, излез да видя битката, обаче беше поражен и той падна по лицето си, молеше се пред Господа, раздра дрехите си и каза, Господи, по-добре да си бяхме от татък Йордан, по-добре да не бяхме минавали реката. По някой път и ние така падаме и казваме, Господи, като не вярваш, по-добре бяхме. Нито децата ни се разболеваха, бяхме си добре, благоуспявахме, имахме много добри неща, сякаш станахме вярващи, започнаха. Изпитания, болести по някой път идват до нас, подигравки, хулят ни се, когато аз повярвах и тогава Господ ми каза, че така иска, това е за мен, само за мен ви го казвам. Господ казва в очите на светските си хубав така, в моите очи искам да си с мустак. И тогава веднага и моята снаха и сестра ми меня каза, о, край до тук с тебе, няма да се имаме. И тогава Исус Навин каза пред Господа, ами че и ние по-добре си бяхме, като си бяхме от татък Йордан. Всичко ни беше добре, хранеше ни всяка сутрин, всяка вечер. Поставаше облак, така че да ни печеше слънцето, слагаше огън стълб, така че ни водеше, по-добре си бяхме така. И Господ застана пред него и му каза, защо лежиш на лицето си? Защо лежиш на лицето си? За това ли съм те избрал? Казва Господ, има грях между вас. Има един човек на име Ахан, който ви казах да не взимате от нещата, които ви казах да не взимате, а той си ги взе и каза, абе ви сега си взема тук една хубава дрежка, защото после като приключи всичко да съм си облечен, ще си взема тук едни монети и ще си взема една плочка, така че после да си имам. Така не направи Исаул. Господ ти ли му каза, искам да изтребне всички животни? И тогава, когато отиде пророка при него и каза, така ли направи, както Господ каза? Той каза, да, така направи. А какво е това, което чуват ушите ми? Блен. Ами то казва, вика брат, да послужи на Господа. То вика на Господа да послужи. И днес и ние така правим. Взимаме някои неща, които са ни добри за нас, искаме хубави неща за нас и казваме, ама то да послужим на Господа, бе, брат, и да не мишчия за нас. То за Господа са всичките тези неща. Когато повярвах и аз така като брат Данчо, правихме неща, които не трябваше да правим. И когато повярвах, Господ дойде при мен, пушех. И тогава, когато повярвах, продължих да си пуша.
тогава казах, чувах, този има видение, онзи има откровение, всички имат, по нещо аз нямам нищо. Ама влизат в служението и цигарите седеха до мен. Викам, ка има тия ора, аз ка немам, нещо се разминаваме. И викам, Господи, искам да видя аз как съм пред Теб. Не ме интересува другите как са. Искам да видя аз, Господи, как съм пред Теб. И искам днес точно с това да ви насърча. Не гледайте, както се казва Словото Божие, съчетата на брата окото. Нека да извадим гредата от наш. Тогава казах на Господи, Господи, кажи ми как съм пред Теб и Господ ми даваше. Примерно, взели си сестра, добре, една нива, как работят всичко. Аз казвам, Господи, аз как съм? Едно оране, една мъгла, дим, не мога да видя нищо. Викам, Господи, защо така? И той каза, докато това е близко до сърцето ти, вечно така ще бъде с цигарите. Докато цигарите са ти по-близко от мен, вечно така ще бъдеш. И аз казах, Господи, покайвам се. Защото в Исаия, това искам да ви завърша, Господ каза едни прекрасни думи. 7 жени застанаха до един мъж и му казаха така. Ще си носим нашите дрехи, ще си правиме това, което си искаме и ние ще си ядем нашето ядене, само ни позволи да се наричаме с Твоето име. Днес, по някой път ние така правим. Живеем си нашия живот, правим си нашите неща, служим си по нашия начин и искаме да се наричаме с името на Исус Христос. Няма как да стане. Няма как да стане. Господ не може така да правиме. Не може съдии как завършват. Как завършват съдии? И всеки правеше това, което е угодно на очите му и си вършеше и мислеше, че той е прав. Но в собствените си очи. А ние днес искаме едно единствено нещо. Да бъдем прави в очите на Господа, защото Исаия казва едни прекрасни думи. Йов ги каза същите думи. Благодаря ти, Господи, че си ме направил очи на слепите, нозе на немощните, че ме изпраща да помогна там, където е куцо да бъде изцелено, за Твоя слава, Господи, не за моя. Амин. Един пастор казал така, искам, Господи, имам прекрасни ученици, които Ти си ми дал. Искам да разбера кой е, Господи, човекът, който ще бъде след мен. С това ще завърша. И Господ му казал, всяка неделя искам да познаваш по един, който да говори Слово Божие. Изправил се едната неделя и той казал, но искам да чуваш какво ще казват хората. И изправил се един и казал, след това минало богослужението и всички казвали, мане, какъв добър брат, ма така да говори, ма то му са лепат думите, ма виж как се разхожда. Стар, нов завет. Страхотен човек. Господ му казал следващата седмица. Изправил се следващата седмица един друг брат и сестрите казвали и братите, мале, ма той е роден за там, ма ти виж, той му прилича. Той направо е роден да бъде пастор. От малък си е така. На третата неделя станал един брат и всичко плачел. И когато излизали всички и казвали, какъв чудесен Господ има. Господ му казал, това е човек. Слава на Бога! Самуил отиде в Есеевия дом и каза, Господ ме изпрати днес тук да помажа човек за цар. И като видя най-големия и най-красивият, каза, това е, той да е. И Господ каза, аз не гледам като вашите очи. Амин? Амин. Аз не мисля като вашите мисли. Амин? Амин. Благодарим на Господа, че гледа в сърцата ни, слава да бъде на Господа. И казва Словото Божие, от всичко, що най-много пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Нека Бог да ни благослови всички до един.